Asam rambu. Ne, ne, ti. Taj, ko še igram se? Ko sta? Ko pištio? Pa mi ne zna kaj skrstva. Šte igram Power Map 4. Kogor ima nekako upisanje. I na beznice za krepčele. Mas ne sem s tebe, veš, to ne sem s tebe. Ej, čakaj. Ti si s nekav drug. Da, što smo se s nekvi drugi, be? What? Ništa, davaj, ще te prsnem. Давайте. Ще му пръснеш ли? Право ги убивам. Не мисля, че стане така. Няма никакъв идея какво трябва да правим, а сега ще разберем. И аз между другото, това е някакъв нов мини-гейм и сега ще видим за какво става въпрос. Adversary Remote. Аз съм с някакви много шокарни. Adversary Remote, вице са тежки. Та трябва да се избиваме, май. Кого среща? А, то е зомбяса! О, what? То е си на зомбяса тежко. Уа, то за някаква... Бомбар джек. За някакъв картаматка. И аз се чуй, имам да пробвам да взема... Къде го затвавам? Това е мой човек. Не! О, то е зомбяса преди мене, човек с тях. Да му вземаш той гей. Къв е то терминатор? О, пръснах го. А, пръснаха ме. А, чекай, това е моя. Стрелям по моя лол. Чуват се някакви страшни работи. Е, да, това е самия терминатор. Терминатор. Значи това е терминатор, мисля. А, аз нямам патрони. Какво случва? Аз имам някакви патрони. Аха. Не, не преди мене. Гледай го. Защо стреля така тъпо, бе? Защо нам припукват толкова бързо? Оръжието ми ще я стреля. Нормалното е, пак имам миниган, обаче гледайте. Загрета стрелят. Окей, добре, аз не мога да го взема това скоро. Пиот, какво е нощ? А? Ко стана? Лилавите? Ми, лилавите отбелязаха така с точка. Два точка. Давай, давай, взимай. О, зомбясах. Тая игра не ми харесва. О, като зомбясах, човек е много тежко. С минигъна ги припукваш. И как, взима, как взимаш точка? Ами, това нещо виждаш ли което е по средата? Трябва да достигнеш до него. Давай, това го сванах. И зомбясваш. Ставаш тонк. Припукване! Как не умираш, бе? Много си крив, майка. Къде съм крив в главата ти стрено? Тая игра не ми харесва. Ооо! It's my time to shine! Ааа! Припукаха ме. Как ма динай на тежко. Умри, бе, от тази кра... Кликни, бе, как се кляка в тази игра, бе? Как ти пръсна главата просто, човек. На first person, между другото, е много яко. Искам аз да стана Рамбо, аре, бе. А, твой тиммейт всъщност стана Рамбо. Просто трябва да си... Възможно е близ до средата. А, що съм толкова крив, бе? Пак. Как се кляка в тази игра, бе? Клякни, бе! С контрол? Не, не беше с контрол. Какво става, бе? Какво наш пиуц? Пиуц! Мале човек. Толкова ку... Бързо припухва с кърдечницата. Направо наистина. Абе... Аз стана Рамбо скоро. Ме напупа много тежко. О, ние взехме точка. Май. Да? А не. Ти беше... Лилавия, нали? Откъде знам, тия 20 са еднакви. Рамбото ще ме пръсне! Добре, това защо не стреля? Той дебелия не стреля мен. Бъти ретард. Не знам, трябва да прави къса. О! А! Да, отбелязахте точка. Ха! Нищо не съм направил, победихме, така най-обичам. Реш, майка. Реш. Е, тъй къса, не се те изтава. Реш, майка. Реш. Реш, пръсни тук то! Абе, то как? Как черна така? Аз съм Рамбо! Аз съм Рамбо! Аз съм Рамбо! Не, не си! Пах ти, гадняр. Беше реактивиран.
Кема как бяхме на равно разстояние един от друг и взаимно се припомня. О, директно в кофата. Пойми този щойнк. Нямам патрони. Коста, Коста, обрах някакви пари. Ей. Що не стреля това оръжие? То ми отвори главата, те. Ами, що не стреля това оръжие? Оръжието ми прегря. Сега ще прегря задник. Не. Е, се, се. Какъв това? Не. Ой, той е безсмъртен, всички са безсмъртни, само аз умирам от една пунка. Yes! Отбелязахме точка. Нямам идея как работи самата скоринг система на играта. Ръж! Работи на ръж, майк. Ръж би! Не пипай, не пипай, не пипай, не пипай! Ду! Време е за силно положение. Бре, ти си по-добре от мен, пък тичаш по-бързо. О, човече! Не съм по-дебел! Някъде му припукват много тежко. Аааа, стига бе този! Тво знаеш как го припукват? Не знам как се кляка, аре бе, кажете ми как да кликна. Ела, пред мене ще ти кажа. Яко ли е в гръб, а? Яко ли е? Яко ли е в гръб, бе? Умри. Бах ти, Рамбото, дет съм човек. И отбелязах точка. Това има супер странното лице, човек, мязна. Наркоманизиран комар. Ръж, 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 той как тича без оръжие? Ако тук му убия. Ей, сега ви пръсна! Ти е съм такнеш на мене, ама станеш. Знаеш какво? Бях Рамбо, живота ми е завършен вече. О, време за помпакос! Ту! О! Дай, майк! Си пием тежко! Дай аз да бъда Рамбо! Аре, дай малко аз да поигра. Мале, мале, то ме разпука. Стана едно кръв, то ме уби. Бре, тая игра моя е ваша. Въпреки, че не сте чак толкова добре. Кое е? Това е моя? Кое е? Зеления ли? Ха, то сте мой! Кое е по зеления? It's mine, bitches! Ау! Някакви работи игър ме, човек. Това е пълна лудница, това геймот. Имаме ли гранати? Защо няма гранати? Разбрали? Той, който си качи резултата, печели точка. И мисля, че трябва да съберем или колко си наброи точки, за да спечелим. Мисля, че ми отвориха главата. О, и на мене. В гръб. Много тъп такава в гръб бе, човек, защо? Why do you do this? Дай майка си, пием тежко. Съжалете! Лавите се изравниха. Тоест вие. Добре. Мисля, че е време за припукване. Абе, той що ходи? Абе, ей! Абе, човек, стреля се, защо ходиш? То... Не! Как ми свали тежко? Ще ли Сашко, мърси? Човек, защо мога си ходи просто? Ай, какво става в тази игра? Помощ! Пилцих! Помощ! Ей, дебел! Я ме уби! Ей, дебел! Пикабо! Къде отиде? О, стана дух. А, вече не ходи. Ес. Не ме пипай. Не ме пипай! Що не путаш? А какви са ретарди? Защо не стрелят под хората, дете ще вземат Рамбо? То стрелят в мен. Що... Това е... Моят отбор. Всички обичат моят отбор. Ей! Само нямам пускаш гранати, брат! Мале, то, взриви камиончето. Бат ти без Рамби. А, един чуш, че аз съм като мекица, всички други са Рамбота. Как ме сваля толкова бързо? Не си мекица. Вярай ми. Ти си баничка, хубава мазна баничка. Жлюп. О, не! Омага! Оранжевият отбор е най-добрият отбор, просто как да ви кажа. Фака ю. Ти че бе?
Не, бе. Я ж граната. Как пътеш граната? Ами... Гранатата ми го припука, човек. Просто скръбваш инвентар и мое. Га! Ще е предна. О, пюцх. Разцепиха ме. Та игра е тъп. Не, когато имаш пъмпакас. Абе, това защо не умира? Защо умря след мен, като напълних с пъмпакас неща? Та игра е тъп. Не пипай! Твоята кожа, бе. Ооо, вземи си пъмпакос! Оф, това е зад мен! Абе, по-си. Мале, мале. Абе, това нещо много трудно умира, когато стреляш само. Бат ти горилата, бах ти нещо. Честно. Абе, кой ме стреля? Но! Не и днес. Това кога свършва, ако не е тайна? Нямам идея, честно казвам. Пинг. Как пинг, бе? Да. Ай, това е... Кво правиш при нас? What? Вземи тая пиратка, брат. Кой сега е Рамбо? мисля, че... То Лилавия. Пръснах го! Не ли лавя, ми... Тичай! Не ме стреляй! Маджентата. Не пипай ме! Добре, ме е за бой! О, аз съм! Не си измай, мама! Не ти пъжете пръсна! Аааа, пръс... Ооо! Тъма трябва се крия човек, тъм ме извора просто. Вау! Умирай, Лилав! Виждай да спи! Защо се те припуква това? Време е зеленият отбор да господства. Ще господства. Къде? Не зеления. А, грешка на езика, оранжевия. Патката ми ще господства. Бой за теб. Как стрелям по моя, бе? Ще тъп. Стреля в гръб, бе! Не, не беше в гръб. А, не беше в гръб. Не беше. Ай, той ме стреля през дървото, хакер. Това те свали ступъкник. Това и аз го видях. Чувай, гледай какви палки ме вкара. Няма бил никога. What the fuck? Кой беше това? Как се кляка, бе? Някой тежко ме препука. Зелените. Виж, човек, ние някакво се трупаме точки, обаче зелените. Нямат абсолютно нищо. Човек, защо стрелят от всякър? Това ми много бъркващо. Както и да е.
Ти успя ли да станеш джагърнаут поне веднъж? Не. Сериозно? Бях за около 15 секунди. Не! Жлюп! Време е за штоинг! Е така спрай. Ай, защо? Добре, това не беше никак смут. А това, то снайпер пълен буклук. Има разни апгрейди по, по мапа, между другото, ако се разходиш. Тоест има различни оръжия. Аз така си взех една много готина карабина. Ето ги! Оранжевия тим печели. Раздъл, разглобяване.